Здравейте, имате пратка? Не съм поръчал нищо. А, момент. Калина Вълчева, нали? Не е на този адрес вече. Ама и тук е Надежда 26, нали? Игор, ела тук. Колко пъти съм ти казвал да не гледаш така хората? Искаме такъв круасан. Нещо за пиене? Едно кафе с портокалов сок. Добре, заповядайте, седнете. Thank you.
Ненчо, Антон. Да, извинявам се, че закъснях с 10 минути, ама имах ужасна сутрин с детето. Просто да го местим от... Имате грешка. Да, верно е. Обаче това беше още преди да кажа да пред алтара. Така да е, детето го преместиха в друга детска и сега много нервно. Не ме остава, постоянно плаче. Ама... Да не ви занимавам с моите глупости. Вие сигурно си имате достатъчно на главата. Доста нестандартно. Но... Петстотин не мога. 400 обаче. И 10 за 600 бройки. $480. И то само при 1000 бройки. Е, такава човек, вънка рецесия, виж, хората изнемогват, през... аз го взема на такава цена, къде? Трябва го продам на... Няма такъв пазар. Хе, казаха ми, че си много служен, ама... Добре, айде, 430. И 40? Бре, 450. И 60. Айде! И 60, стискаме си ръцете за 1000 бройки и толкова. Добре, 460 за 1000 бройки плюс услуга. Знаеш, че в нашия бизнес услугите са повече от пари. И... Не искам да се стига до съд. И аз. Най-добре ще се споразумем приятелски. Какво ще пиеш? С колата. Thank you.
Желаете ли още нещо? Да. Не. По имейла не ми звучеше толкова нисък. По имейла не ми звучеше толкова предречива. Ами аз мислях, че сме създадени един за друг. И аз? Ами явно, Валю, не сме. Стояна Габриел ме помоли да ти предам, че съжалявам. Ако наистина съжаляваш, щеш да дойде да ми го каже лично. Без посредници. Ами нали го знаеш каква е? Да, знам. Права си, не може така. Ще говоря с него, да ти се обади. Обещавам ти, ще ти се обади. Мартин, да знаеш, че не желая нощни смени. И че кой желая? Значи останалите да работят нощем, само ти не, така ли? Няма кой да гледа детето ми. Питах сестра ми и тя не може. Някой да питаш. Просто и казваш веднъж седмица, не толкова. Казвай. Като се развиках по телефона и се притесних, че ще хванеш обето. Ето ме тук. Съжалявам, че се развиках. Изпуснах си нервите, но всичко, което казах, е истина. Моля те да не се виждаш повече с нея. Обичаме. Понякога и да обичаш, трябва да се откажеш. Понякога трябва да се откажеш. Не мога, съжалявам. Не, можеш. Можеш. И ще го направиш. Няма друг начин. Дори да обичаме двамата, няма да ти позволя да ми се сипе семейството. Ясно ли ти? Ти още нямаш никаква идея какъв беше живота ми през последната година. Ад. Не. Не е ад. По-лошо. Една огромна мухлясала буца нищо. И като се живял толкова дълго време с нищото, изведнъж се появи нещо. Не можеш да го захвърляш е така, разбираш ли? Ако се срещне само още веднъж с нея, ще убия. Не се шегувам. Знаеш колко ми пук?
Всички умираме рано или късно. Заповядайте, може да изчакате кафето си. Добър ден. Здравейте, за мен едно кафе еспресо. Разбира се. Късно. Десерт към кафето, корабейка. Може. Добре. Вашето име? Иван.